Така, дами и господа, тъй като не се знае кога скоро ще бъдем отново в хангара на Терем Летец, вече след напускането на Авиостарт, тук ще направим една бърза презентация на един много готин самолет, който аз много обичам. Няма Гена! Който аз много обичам. Това е флагмана на българската авиация, Piaggio Avanti P180. Регистрационен знак Lima Zulu Alpha Sierra Papa. Сега ще дойдем тук на опашката. Покажем. Ще направим един бърз тур из самолета. Това е опашната част. Тук се намира багажника. Основния багажник. Тук в тази ниша, която не знам колко добре се вижда, сега ще пуснем светкавицата, се намира акумулатора, който в момента е дисконектнат. Тук стоят още заглушките, стълбичката и багажа на пътниците, който се качва. Изключваме пак светкавицата. Както виждате, тласкащите витла, така характерни за този самолет. Харцел са витлата, 5 лопати, двигателя е напратен Whitney PT666. Най-икономичният двигател напратен Whitney. Дават възможност на самолета много нависоко да се качва. Това на моя Flight Level 410. Така, ще надникнем в кабината. Тук мейнтенанс менеджера на компанията Евгений Велков изрично помоли да не го снимаме, така че няма да го снимаме. Пускаме пак светкавицата, за да направим един бърз тур вътре, но тъй като Стефи е изчистила, сега ще се събуеме и влизаме вътре. Ще чакам малко камерата да фокусира. Виждате. Седем места, отзад с Кенеф 8. Продължаваме малко назад да вървим. Тук в огледалото и оператора ще се види. В задната част гардеробчето. Тук под този панел се намира съда за чиста вода. Тук има едно леко табълце с съркит брейкерите. Част от съркит брейкерите, които са основно за тоалетната, осветлението в кабината и други още съркит брейкери. Това е Кенеф. Да си помислите нещо друго. Това е Кенеф. Тук се намира мивката. Отдолу са под този панел, който сега като фокусира камерата ще видите, кошчето за отпадъци и съда за мръсна вода отдолу. Сега хубаво, много интересната част. Отиваме в кабината да погледнем пилотската. Двуместно самолетче. Адски тясно е. Предупреждавам, значи който го е обслужвал знае каква теснотия е. Тук за кабината какво мога да кажем е стандартна ProLine 2 колинсова кабина. MFD-тата. Дисплея за метеорадара. Отгоре двата ком контрола, двата nav контрола, таблото, контрол панела за ADF-а и за транспондерите. Интересното радиовисотомера е тук до него. Какво друго интересно има тук? Интересното всъщност е, че този самолет има два транспондера, различен тип, които се управляват от един и същи панел. Невероятно, но факт. Piaggio Avanti използва TDR94D като основен транспондер и стария TDR90 модел на Collins
за вторичен. TDR-90 е само за мод А и С, няма мод TS. Осветлението се командва тук от този панел, намира се вляво от командирското място. Кислородната маска, виждате. Показанията за кислорода се намират тук. Адски неудобно място. Естествено. Аудиоконтрол панела е това с тези хубави шарени копчета. Червеното копче, дай Боже да не ви се налага никога да го ползвате за emergency. Така, другото е стандартно. Тук захранването, колесника, ръчката за прибиране и пускане, хидравликата, указателя на задкрилките, air conditioning панела и така нататък. Чукачки е тук FMS-а. FMS-а стандартен на Universal UNS 1D модел. Сега ще излезем да направим още един кратък тур. Не знам дали споменахме вече, схема патица. Предното крило е тук. Статичните разрядници са демонтирани в момента. На след полетния преглед се демонтират. Той реално няма след полетен преглед, но след последния полет за деня се демонтират. Кока. Сменяем кок. Показваме му болтовете. Под него се намира авионикс рака. Цялото авионикс оборудване се намира тук в носа. Може на някой да му изглежда странно, но това е едно от многото странни неща на Piaggio Avanti. Многото? Да. В нехерметичната част на самолета, който съответно създава предпоставки за много проблеми с авиониката. Този самолет имаше на няколко пъти проблеми с транспондерите, с MPU-то. Заглушките, виждате, са поставени. Статика. Питоприемниците са тук отдолу, тях пропуснахме да покажем. Това е датчика за температура. Ето ще смъкнем заглушката, сега да покажем и питото. Виждате, цак, нагоряло лекичко. После ще си я поставим. Тагена, не искаш ли да кажеш няколко думи за YouTube канала ми? Така. Maintenance менеджер Евгений Велков, основен инженер и B1 двигател на този самолет. Сега ще сменя гума, което няма как да покажем, но ще сменя гума. Голем играч. Така. Maintenance менеджера е един голем играч. Нали? Да, наиграл се яко. Просто невероятен играч. Така, тук има още други самолети. Има един Ан-26. Има един Saab 340 и един Да-40. Малък, голяма любов, но за тях някой друг път. Чао и всичко добро.